Няма никой тук. Добре, сега отивам да търся Пенчо. О, Пенчо, ако става, бе? Сега абонира си за на бобката канала. А? Ще видя. Ако ще видиш, бе, абонирай се, той е най-добър приятел. Мислех, че аз съм ти най-добър приятел. И що те пребия? Не. Поне си ми приятел. Не си ми приятел. Защо ме пребия? Искаш ли се да кажа баба ти? Не, брат, извиняй. Ти приема наказанието, бе. Знаеш ли какво се казва? Кой си ти, бе? Изпал те пребия. Не, кажа баба ти.